Те още нямаше, ако играе на 2:30 имаше още 3-4 години. Да, бе. Те ще имат бъдъга с 16 и четвъртък, нали? Да. Е, ще тогава пътвам. Ако ти мога да дело в преселя се да ги дам на някой. То не имаме кой. Те ще няма, така ли? Не, не, няма, да. Те ще бира пиете ли? Не, ми да спиша. Той е за ракия, а? Ако искаш, да, защото има много за а? Не, за това, не, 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 аз не съм се защото имам нещо предвид. Да, а той е окей няма. Моят пахон да си е. Той няма кой. Да. Стечо, извиняш ли пивно, бе? Я не знам, че ли пивно, бе? Любе, чак от другата страна. Да, и с колата иди, бе. Благодаря. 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 Благодаря.